Здравейте, приятели! Часът е 3:10 през нощта. Трябваше да пътуваме към София за Караванинг Експото. Илиян обаче малко му се прецака полета, не можа да пристигне. Ще пристигне утре на обяд. Същевременно обаче, докато разберем тази информация, Митака, нашия оператор, беше си хванал влака и пътуваше към София. Та му казах да слезе на Горна Оряховица, да го взема оттам и да останем някъде да нощуваме. И къде? В компаса. Добре, че е подготвен газ, мас, всичко тръгва. Запалили сме всичко, що е на газ. Вече се отоплихме малко. Сега спираме котлоните, оставяме само на печката с обдухването. Спим до 9-10 часа, палим Мерцедеса и отпътуваме за експото. Ще се видим там. Ами, хора, здравейте! С Теодор се срещнахме на Караван и Кампинг Експо в София. Така че, хайде да се разходим и да видим какво не успяхме да видим в Бирмингам. Дали ще го намерим тук. Да започнем. Човек, какво ще правим сега тук? Това е малко по-различно от това, на което бях аз в Бирмингам. И ще кажа защо. Първото, което е по-хубаво, че отвънка, според мен. Според тебе, какво ще видим тук? Аз проверих в уебсайта на събитието, общо взето, долу-горе какво ще представлява. Но никакви големи очаквания, исках да дойда просто и да видя какво ще намеря. Според тебе, какво ще видим? Не знам, аз за първи път съм на подобен тип събитие. Доста кемпери има, малко каравани. Ще трябва да ги намерим къде са. Обаче... Виж сега, ние промотираме малко караванената част, но трябва да видим и кемперната част. Дай да погледнем и да видим какво се случва с тия кемпери. Аз викам да влезем и тук. Какво каза? Мирише на много. Нормално. Виж, още е с найлоните. Да. Ти кажа. Виж, тия неща не ми остана време да ги разгледам в Англия, което не съжалявам. Ще пълна туалетната. Заповядайте, само се заключете вратата. Но много ми е интересно да видя какво представлява отвътре нещо подобно. По принцип, бих искал да отида да пробвам с такъв тип. Къде ли се стъпва на кабината горе? Как мислиш? Добър въпрос. Май да. Виж, много интересно. Водата се оттича отстрани, а това нещо е да се хлъзнеш. Да. Измислено е. Има Сега аз с кемперите, с конверсиите, още съм доста босичък. Може би след известно време ще стане така, че ще направя аз една конверсия на бус, но за момента не съм се засилил за това нещо. Луксозно. За цената от 120 000 лева или 120 000 евро. Цената от 120 000 евро се заслужава. Все пак е Мерцедес. Отваря се от едната страна и после от другата. Сега това е Dometic, последен модел. Все пак в IT се търси пространството. Да. Доста по-тясно от каравана, определено. Виж сега, той за мен е минуса. Сега аз по този начин го гледам. Доста паянтова конструкция, между другото. Това е... Само да ви покажа. Това е много скъпо, но буквално е боядисен плай. Да. Харесват ме. Изглеждат добре и са много приятни, но не е това, което бих се взимал аз. Това може да е по-скоро да обиколиш света с него, не да къмпингуваш. Но не и с малки деца. Тук се спуска много интересно леглото. Леглото е много интересно. Аз обаче ще изляза, защото ние с него наистина след малко ще се прегърнем. Толкова е широко вътре. Но това е чудесно пространство. Ако жена ми мърмори, може да спи вътре. Няма сега така да правиш. Тъща. Това е място за тъщата. Да, това е за тъща. Значи там е за две тъщи. Кажете ми, кои сте вие? Къде се намираме? От кога сте на пазара? Нещо повече за вас? Много въпроси знам, но да, разкажете с две приказки за вас. В момента се намираме на изложението за кемпери, каравани и къмпинг и свободно време, което всяка година се организира в София. Ние сме Dimbo Camper Shop. Занимаваме се с продажба, обслужване и рент на кемпери.
От 17 години сме на пазара. О, доста продължително време. Представяме 6 бранда, нали, които са европейски. В момента сме застанали между най-високия ни бранд Картаго. Това са висок клас кемпери, които се произвеждат в Германия. Ако искате, може да се разходим, да покажем част от тях, докато се разговаряме. Това определено е по-различно от това, което съм свикнал аз. Но аз съм малко в света на караваните, нали? Пропуснах да спомена. Да, то е много същото. Същото е, но само, че няма... като форма е малко по-различно. Да, и начина по който се използва, да кажем така. Как намират хората на българския пазар този начин на почивка? Вашите наблюдения, толкова години на пазара? Как го намират? Всяка година пазара расте и обществото на хората, които пътуваме с кемпери и почиваме, се увеличава определено все повече и повече. Има доста, които си купуват и употребявани, които нямат възможност. Това е нещо нормално. Аз съм от същия тип. Просто финансовите възможности определят. Да. Така или иначе, повечето хора се палят. Почивката с кемпер дава една голяма свобода. Както аз обичам да казвам, няма чек-ин, няма чек-аут. Когато искаш... Това ще го използвам, ако е възможно. Да. Това е много удобно. Когато искаш тръгваш, когато ти хареса едно место си оставаш, след това сменеш и така нататък. Чудесно. Можеш да съчетаваш в една почивка и планина, и море, и село, и каквото ти харесва. А споменахте, че предлагате и под наем. Да. Вземат ли хората под наем? Да. Колко е трудно? Аз до сега не съм наемал, никога. Би ми било интересно да разбера какво трябва да имам, примерно да реша да наема едно такова превозно средство и със семейството си да отида на почивка. Да речем за 2 седмици. Нищо не трябва да имате. Нашите кемпери са нови и са напълно оборудвани с всичко, което е необходимо за къмпинг. Чудесно. Маси, столове, цялото оборудване. Всичкото оборудване, така ги даваме. Къде трябва да я намерим? Това е, може би, най-важният въпрос. В нашите сайтове campershop.bg и dimbo.bg, както и в София на булевард Европа, номер 429. Имаме голям шоурум, в който продаваме освен кемпери и къмпинг оборудване. Така че това е супер. Феновете и ползвателите не познават. Аз, понеже не прекарвам голяма част от времето си в България, опитвам се колкото мога лятото, но живея в чужбина и тепърва научавам. Нали? Там ми е малко по-познато. Ето, заповядайте, ще подмениме сега караваната с кемпер, ще ви дадем един кемпер. Ще вземе да ме излъжете сега. Аз искам да опитам. Между другото, всеки минава там. Аз преди повече от 15 години съм почнал, 16 съм почнал с каравани. Нали? В един момент стигна време. Идва време за смяна. И аз смятам, че е така, но за момента просто моето семейство с 2 малки деца и пространството в караваната просто печели за мен. Да. Но и свободата с автомобила, защото ако ми се наложи, мога да тръгна. Но определено съм мераклия да пробвам, така че в евентуална бъдеща почивка бих се свързал със сигурност. Да. Така че видяхте един от основните участници на експото. Той разказа малко повече за тях и какво предлагат. Здрасти! Здравей! Теодор съм аз. Кой си ти? Ти ли направи тази кръща? Да, ние сътворихме тая конверсия на Land Rover Defender от 8-местен джип до тази Overland техника. А коя година всъщност е джипката? 2008 или 2009, често казвам, ще те излъжа. Дизел, а? Дизел, TD4 с 6 степенна кутия. Освен интериора, екстериора вие ли го правите? Екстериора също, да, от до пълно преоборудване, багажник, брони, има халогени и така нататък, цялостно окачване, доста доработки има. Ако ме изгони жена ми, има къде да отида с него. Има, даже има къде да се спи, имаш топло, имаш така всичко. Студено, бира, даже сме заредили. Хладилник и пълен се разбира, включително и шкафчето. Тъй, че няма да те мислиме. Да. Супер е. Супер.
Нямам котка, този път намерих куче. Прощавайте, харесаха ли караваните, кемперите? Нещо за вас имаш ли? Само днес. Утре ставаш колежките ли? Утре легла за кучето? Не знам, ние моето. Изолация има навсякъде, под стени, всичко изолирано. Ето тук се вижда където е изолацията. 10 мм изолация навсякъде имаш. 2 кВт инвертор. И може би хората, от които най-много се интересуват, няма как да ни попитам колко долу-горе би струвало едно такова нещо. То, разбирам, че е строго индивидуално всеки, нали, какво иска. Така, тук цената е много по-сериозна, конкретно за този проект, поради проста причина, че, пак казвам, тук е с най-високия възможен клас оборудване. Да. И от към ток, и от към вода, и от към отопление, и от към хладилник, и от към всичко. Това е най-доброто, което може да се... Едно от най-добрите, всъщност, оборудвания, които могат да се направи. И колко реално струва? И сме около 80 000 евро тук. 70 000 евро? 80 с джипа. С джипа. 80 000 евро. Горе-долу, това е, пак казвам, това е някакъв приблизителен, аз до някъде го следих бюджета, после по едно време вече спрях да го следа бюджета, но горе-долу някъде там сме с джипа. Държа да отбележа, нали, че тук всяко едно болче е детайлно изпипано. Тази разработка просто като влезеш, прави впечатление, пантичките, най-малките детайли са изпипани. На мен лично дървения плот ми направи голямо впечатление също. Той е, той си е масивен, да, направен. Истински плот. Мивката как е направена, просто... Ами гледаме детайлите и гледаме, много влагам, за мен ми е много важно, материалите, които се влагат, трябва освен да, нали, защото е много важно килограмите да се държат минимално, нали, да се качват килограми, защото много бързо растат, като добавиш багаж и оборудване. И другия момент е, че гледам да ползваме композитни и алуминиеви материали и така нататък, които да имат издръжливост във времето и да няма, тук няма проблем с влагата. Няма какво да стане, всичко е алуминий и композитни. Всичко е фрезовано, всичко е правено на CNC машини. Ето ръбовете, примерно, как са с... Просто страхотна изработка, аз съм впечатлен. И като го заключиш, нямаш вибрации. Това нарочно се отваря по друга причина нагоре, нали? Едното е нагоре, другото е надолу, но това си е... Да, има причина за това. Да. Нали, ти нямаш вибрации с този тип заключване, нали? То е уплътнява и няма как да вибрира. Тук имаме 2 чекмеджета за съхранение, така прилично на размера също. Извинявай. Естествено имаме бира. Има бира, естествено пак. Все пак 3 дни експо трябва да имаме бира. Тя е безалкохолна, нали? Пак казвам, ама... Нищо, ще поправим тази грешка, когато стигнем с този джип на къмпинг. Да. И това всичкото го държи супер стегнато, за да не дрънчи. Аз нарочно даже сега като карах, минах тук през трамвайни линии, павета, дупки, нарочно нищо не стропва, не скръцва, защото карал съм кемпер и вътре с едно ще се разглоби. Тук няма никакъв, сега включително тези кутийки, това няма, мога да отвориш там чекмеджето за приборите, е това, което е над въздуховода. Да, дърпай. Впечатляващо. И всичко влиза плътно, за да няма дрънчене, подскачане и така нататък, защото все пак това си е джип. Плавно затваряне. Просто впечатляваща изработка. А как могат хората да го намерят, да свържат с вас? Тук ще дам и на тебе една визитка. Имаме Facebook, има страница, има Gmail, има телефон. Тук. А колко време отнема една така изработка ориентировъчно? Този конкретен джип отне около 3 месеца. Което е доста бързо за такъв тип. Да, това включва, нали, багажник, това включва пребоядисването му, това включва шумоизолацията, в смисъл доста неща, нали. Включително блокажи, има преден, заден RB блокаж, в смисъл доста неща са направени, нали, по него. Да ни издадеш някой тайна, някой бъдеш проект да очакваме? Заформят се, да, тук сега една-две Toyota има интересни, които ще бъдат, според мен, една тундра и една секвоя. Отзад в пикапната част? В пикапната част, да. То правили сме доста такива, но това ще е малко по-различно. Да видим. Няма да казвам повече нищо за сега, да видим. Значи, вземаме си една визитка, следим Facebook страницата
Има телефон, може да се свържете с момчето. Аз лично бих се здобил с един такъв джип. Но по-нататък. Беше много приятно. На мен лично не ми се слизал тук, но сигурно ще трябва. Ами, ако искаш то... Или да извадя 80 евра и да тръгвам. Ако искаш заповядай, трябва да звънна на собственика обаче преди това, според мен. Тук сме в Франкия, Платин Пур. Това Платин е най-високото ниво на Франкия. Пур е малко по-скупения платините, да го кажем. Добре. Малко по-малко ватови на соларния, всичко и до екстрити при тях. Те франките общо взето са едни и същи, всичкото им е до екстрити, много наблягат на екстрити. Той ти идва общо взето фул, някакво му слагаш. Има соларни панели, ще изложа колко вата бяха, 300 ампера литий-ионна батерия. Идвайте с телевизора, с хидравличната система, с инвертора, с всичко. С фурната, с двойния хладилник. Без допълнителни поръчки, нищо. Така си е пакета, стандартен. Така ти идва, да. Чудесно. Платин Пура, не, и много неща са и екстра, се зависи, тук съм ги писал, кои са допълнителни, кои са стандартни, защото ги забравям. Са инвертора, примерно е стандартното. Да. 3 по 115 вата ти соларна система, пак стандартно. Литий-ионната батерия за този модел пак е стандартно. Ма примерно е сега тук LED фаровете и фаровете за мъгла на Мерцедес са си допълнителни. Да. Тук хидравличната система е бонус, не ти идва с това. Тя хидравлична система е тип хидравлично окачване или какво? Ние хидравликите са на крака в момента. Да не са клати и да точно ти е така. нивелиран също. Да. Секунда, самонивелираща може ли система. да задам въпрос? Той self-leveling ли? Да, бе, автоматик само трябва да на контакт да работи. О, Автоматично нивелиране. това е сладка работа. Той има до някакви градуси всъщност, може би. Не знам. 30 градуса мисля, че беше. Това е Не, много. 3 градуса е отклонението. Но, извинявам се. Да. Продължи. С Ауди отопление идва новото 30-30, дето е с наводна реза, дето викат, че Аха. с такова с антифриз. Той е тип термопомпа или как? Да, водна реза. Газова печка, обаче с водно. С водно. Много. Това са доста интересни работи. Зато ценови диапазон, между другото, се конкурира с много по-скъпи кемпери, примерно от сорта на Картаго, на Химер. Ето тук Рапидо сега е в този клас също и ставаме. Сега, буквално вчера първия дойде той с първия автовоз и измихме го и го докарахме тук. Супер. И да, електрическо легло, електрическа штора, примерно при Картаго E-Line и S Plus вече дето отиват към 200 евро кемпери, 60 000 евро над това като цена. Да. А пък чак там да ти е екстри. Това е около 120 000 евро, така? 140 експо цена за този, иначе е доста намален, защото е издължен модел. Той си беше Но колко спални места, колко Четири. човека може да събере? 4. 4 легла. Те там ще може да съберете повече кастани цяло легло. Със сигурност. Да, спалните места и ценовия диапазон на този конкурират Хаймера, което си доста голям залък е това нещо. Хаймер има химери. Има Да. бюджетни и скъпи. Има много по-хубави химери, има и по-бюджетни химери. Както и при Картаго. Просто за съотношение цена-качество много добре ги конкурира от това, дето предлага като оборудване, защото ти като дойдат постни, примерно, и му сложиш за 10 000 евро хидравлики. Зависи какъв клас е, там има по-евтини, Да. по-скъпи всичко. И като му сложиш тези литий-ионни батерии, соларни системи и всичките други неща, и общо взето цената много конкурира, защото тук ти идват инклюзив. Тук между другото материалите са доста добре, нали? Масово използват даже 417 на Mercedes Sprinter, което е 4 тона до 4 тона и половина с 170 коня предно и отзади единична гума. Франкия ползва 519 двойна гума задно и е 190 коня. 5 тона и половина. Колко е? 5 тона и половина максимално са води. С категория. Да, точно колко килограма не мога да кажа. Но да, ориентировачно. Ама се води, да, води са по-голямото шаси с двойната гума на Мерцедес. И За задно предаване, да. Което е Пак. важно. Сега другия от среща е предно и е 170 коня. И е единична Аз не гума. знам как ще върви това нещо. Как няма да върви? Не, Той е тежко да не мислиш, Нали, че... Като лега хладари. Ама да, задното е по-проходимо. Задното, брат, е друга бира. И 2 гуми повече. Да. Но това е много И готино. през Това е самото като къща За на времето колело наши човек. двойната гума как помага? Повече са клатят, да ти кажа. Те чух, обаче... Кой са клати повече? Двойната гума? Да, Не, вярно. да, бе, кой са? Клати са. Не, Не, бе, аз повече- ги карах двете, повече клати са повече. Повече подскача, но за клатенето на страни... Клати са, бе. На кемпер явно са клати, да знам. Ама слагат му въздушна възглавница. Те даже го препоръчват и от завода. Винаги се слагат въздушни възглавници и няма проблем. За да обирам, да. Супер. Много готино. Къде може да те намерят тебе хората? Някой сега ще вземе да си хареса. Стара Загора, евентуално. Къмпинг Хаус Мини. Вносител сме на 6 към 7 марки вече.
Говорим 7 марка, официален за България. Имаме шоурум голям. А я да питам, и каравани имате ли? И каравани имаме. Я кажи сега за караваните, какви каравани имате? Вайнсберг в Кнаус Таберт групата. И Кнаус Таберт доставяме, но сме се водим представител на Вайнсберг. И масово те не вървят, защото по бюджетните каравани се вървят повече в България, като за чувство. Не само чувство продаваме. Да. Но имаме и някой друг модел на Кнаус и на Таберт, дето са по луксозните в тази група. На групировка е, да, различни. Това е супер. Трябва да се запознат с тях със сигурност, Кнаус Таберт, групата. Да. Те са, как да го наречем, те са... Мерцедеса на европейските каравани. На европейските, на континенталните, защото... Като група. Най-големи са като група, като наличност, като модели. Много модели има. Не са ли малко с Ервинхаймер да има конкуренция там? Защото Ервинхаймер много марки държи под шапката. Даже, да, включително сме и на EVMC. Представител, само че... На Лорд Мустерайх Караванс ли беше? В момента не сме почнали по-така активно да ги внасяме тях, защото се... Фанали сме си деца, века, популяризирали сме марката. Вайнсберга, като го пуснем в България, много хора идваха и викат каква е тази марка, това сега, къде се произвежда, какво що. Немско е в Кнаус Таберт групата. Те е добре. Взеха съотношение, пак така цена качество, за да им харесва на хората. И отне време просто да се запознаят с самата марка. Да, всяка една марка 5 години. Както сега в момента Франкията и Рапидото, въпреки че са познати марки от втората употреба кемпери и карат хората, са познати като имена на хората, но сега първо почваме да ги налагаме. Мобилветата също преди около 6 или 7 години станахме в досетел. В момента е доста популярна в България. И много компания дават под наем. Супер. Това е италианските кемпери, които са. Те са бъдат малко по-бюджетен клас от тия, като Франкия и като Рапидо, ама гледаме общо взето да има нещо. За всеки за какво са фани, да. За какво са фани човек. Това е най-важното. Последните 2 години да ти кажа кемпери. Но защо така? Много, извинявам се, че ще го кажа, но масово се натискат върху хората в момента кемперите. Не знам защо. Може би защото е целогодишно. Няма каравани. Миналата година бяхме с каравана, тази година просто ние повече кемпери бяхме докарали. Ама сме от Стара Загора, повече колеги тук, другите са Те е лесно така от София. Те спали, докарат кемпери, ние много, имаме около 20 на кемпери, 20 на каравани налично в момента чувствено. Има къде да ги докараме? И е разход да ги докарате оттам до тук, че обратно. Конкорд имаме включено, ние сме представители на Конкорд, на най-луксозната марка в Европа. На кемпери, обаче ще деца века, който иска да си купи Конкорд, ще дойде да го вземе. Той търси Конкорд. Той ще дойде да си купи Конкорд, не да дойде да го гледа тук. Те са конкурент на Морело. Значи ще добавим със сигурност в информацията така ваши детайли и някой, ако му представлява интерес или търси нещо подобно, да се свържи с вас. Ако нещата, които видяхте тук, ви харесват, но бюджета ви не е достатъчно голям, се свържете с нас на Каравани Велико Търново и Илиян Скендеров Караванс, където ще направим всичко възможно да ви помогнем в избора и да намерим това, което е най-добро за вас. И по вашия джоб. Приятно ми е да се запознаем, Илиян съм аз. Здравко съм аз, приятно ми е и на мен. Докато обикаляхме така из експото, съвсем случайно забелязах какво се случва тук от твоя колега и решихме да спрем да попитаме кой си ти, с какво се занимаваш, какво предлагаш за хората. Разкажи ми малко повече за себе си, с 2 думи. Да, значи с съпругата ми преди около 5 години стартирахме Vagabond Home и ние сме български производител на покривни палатки. Изцяло се произвежда в България палатката и това, което ни мотивира, не беше да направим low-cost продукт, а да направим най-високия клас продукт общо взето, който да е конкуренция и по-добър, нали, в аспекти от почти всичко предлагано на пазара. Да, защото пазара е залят малко с стендбокс и такива други, където повечето. Те са много големи производители, нали? Те могат да бълват много продукция, обаче... Те повечето са дистрибутори, нали, които си поръчват ребрандирана продукция, нали? Но е много приятно да видиш нещо, което е... Как да кажа? В днешно време хората предпочитат да има количество вместо качество. Аз харесвам обратното. Да има качество за сметка на количество. Може да е едно, обаче да е много добро. Ние сме в тази концепция, нали? Искаме продукта да се купи веднъж и да можеш да няма нужда да се сменя, да не сега да го пробвам, а пък после ще видим, нали? Ще стане, да си изкара, нали,
минимум 10-15 години експлоатация Това е интензивна, за да инвестиция. може, нали, да... Разкажи ни за това, което имаме тук. Значи, един модел ли е или има различни модели? За сега е един модел, като го предлагаме в два цвята, бял и черен, и по принцип горещо препоръчваме белия. Добре. По обясними причини. Черния лятно време може да се свариш вътре, предполагам. Еми да, не случайно всички кемпери са бели. Да, има логика. И какво представлява? Как идеята е, това ни мотивира да започнем да ги правим основното нещо. Ние сме единствената покривна палатка с двуслойна конструкция. Външен, напълно непромокаем плат и не дишащ, който дори е високочастотно заварен, за да няма шевове, вариант някога нещо да протече. Аз не съм виждал до сега такова нещо. Няма изобщо в палатките, не само в покривните. Всички са шелове, аз не съм виждал така да направено. Има ли нужда да се третира? Не, абсолютно не се третира. Той по принцип, по производство този материал е за тенти на моторници и е изключително UV устойчив, нали, дълготраен. И позволява микровълновото заваряване и джобове за вентилация, които се отварят, такова времето е студено, дъждовно и така нататък и се затворят всички входове. И вътрешен плат, който е напълно дишащ, и това прави палатката изключително подходяща както за студено време, така и за горещо, и за дъждовно, и за всякакво. Нали. Това е супер. Минимизира и почти елиминира конденза. Значи има включен матрак и ето тази антикондензна опционална подложка, която е доста важна. Супер. Нещо, което имаме доста интересно е, нали, като екстри. Че има и ток вътре в него. Има, осветление, което се димира в 4-точково, нали, горни, долни по-отделно лунички и вход за зарядно за телефони и ето този вдигащ гръб е много удобна екстра. И се превръща в като диван, леко. Може да се излегнеш вместо да си легнал. Абсолютно. Ние го ползваме това, за да четем книги, да гледаме филми и такива неща. Това е супер. С какво захранваме? Соларна система или трябва да има външен източник? Значи външен източник. За сега нямаме включени системи, защото при този тип кампингуване е добре да бъде цялостна система, която да включва хладилник, такива неща към нея. Това да има отделна минимална батерия за палатката е по-скоро усложнение. Идеята е най-вече кабел, който се включва в... Той е дълъг, нали, на вид тук и се включва в запалката на автомобила или във външен пауърбанк за къмпинг като идея. Какво е теглото? 65 кг без стълбата, което позволява да се качи от двама човека, но с усилие, нали, не като перце. Но това е един средностатистически автомобил по поносимостта на покрива на релсите. По принцип подходяща е за автомобили с 100 кг товароносимост. Има и автомобили с 50. Нещо като това тук. Тогава не е подходяща. Да не вземи да влезе вътре в седалките. Не. Няма такава опасност. Може да ни покажеш как се сгъва? Да придобием представа колко е трудно. Значи, ние сме решили един голям проблем при събирането на подобна палатка. Плата изпада отвън. И общо взето повечето се затварят от двама човека. Един държи тавана, друг обикаля и прибира плата. И ние имаме ето този механизъм с това копче, който може да заключи тавана в абсолютно всяка позиция, за да може човек да прибере плата. Това задържа амортисьора или Да. Амортисьорите са доста специални. Ние ги поръчваме в Унгария и позволяват, нали, с един механизъм имат заключване. И идеята е, че спален чувал, възглавници, всичко стои вътре, нали, за спането. И отваряте копчето и общо взето това е отварянето на палатката. И вече е готова. 30 секунди и сме готови да я ползваме. Това е супер. Обаче най-съществените работи идват сега. Колко струва? Сега никой не може да избяга от този аспект. 5100 лева е бялата палатка в базова версия. Добре. И към, нали, това си включва палатката, матрака, стълбата
и вече има опционални антикондензна подложка и този вдигащ гръб е като допълнителна опция. Но ако ще си вземаш такава палатка, аз смятам, че целият комплект е най-добрият вариант. Да, те са доста удобни неща, ние сме ги Супер, видяли от къде могат хората да се свържат с теб? Защото те, сега кажем, че те ще го гледат, но аз ще им дам информацията до момента, но къде могат да намерят теб директно? Значи, нашия сайт е vagabondhome.eu, а иначе нали, там ги има всичките ни контакти и базата ни, работилницата е в София, в ЖК Изгрев. Супер! И всеки може да се обади, да дойде, да види, да си я вземе, да я пробва, чудесно, да разгледа и така. Може да ме подложиш и аз си взема така. Аз днеска много неща се подлагам. Бързо. Много ми хареса. Имаме по време на експото имаме 5% отстъпка. Това е важно да се каже, да. Чудесно. Много ти благодаря за времето и за обиколката, за подробната информация, която ми даде. Пожелавам ти успех и аз. Да продължавай по този начин да развиваш. Аз не знам до година ще измислиш нещо друго. Да, но ще има някаква нова иновация. Много неща сме измислили, трудно ги реализираме. Да. Със сигурност има какво още, но супер. Много ти благодаря. Здрасти. Здрасти. Аз съм Теодор. Аз съм Никол, приятно ми. Кажете ни, кои сте вие, какъв е този танк? Ами ние сме Just Wild Campers, Cam Motors Design. Това е нашата семейна машина, която ходим на всякакви експедиции. Обикаляме България, скоро мислим да се разходим по Африка. И да, като цяло се правят тия неща при нас, всичките тези машини. Имаме бусове, имаме други кемпери. Специално този камион, каква марка е? Това е MAN. Да. И е правен от нулата при нас. Всичко е правено при нас. Тоест цялата задна кемперна част е правена от вас? Да, и задната, и отпред, нали, повечето неща също нали, са правени при нас, които вече са били готови, просто са реставрирани. Да. И да, като цяло всичко си е... Това колко стара машина е? Ами, коя година е? Само 91-а, да. 91-а. Може да влезем малко да видим за какво става на въпрос? Да. Нямам търпение. Много интересна машина. Колко спални места имаме тук? Ами тук това е едната спалня, масата пада надолу, съответно тези големите възглавници се слагат по средата и става едно легло за двама, за мен и сестра ми в случая, и отзад е другата спалня за нашите. Там също са двама човека. Реално погледнато могат да спят и повече. По принцип да, ние тук сме спали 4 човека, аз, братовчет ми, сестра ми и моят приятел, и там също могат да спят 3. Без никакъв проблем. И е много удобно. Това е доста просторно, като освен, че е доста проходимо. Все пак ние не ходим на почивки за 1-2 дена. Като ходим по-дълго насам-натам, трябва да има удобство, да ти е хубаво, все едно си вкъщи. Затова сме го... Баня в туалетна, доста широка. Да, имаме си и пита. В смисъл, можеш да си изкъпеш като хората без никакъв проблем. Значи, тук е доста... Дай да вляза да покажа. Тук е долу горе като банята вкъщи. Да. Доста просторно. Доста голяма пита. Тук плъзгаща врата. Да. Дръпнете. Да. Просто страхотно. Доста... Това е може би най-голямата баня, която аз съм виждал в... Ами напълно възможно е. В кемпер. Защото те повечето... Аз съм забелязала, че ги правят по-мънички, за да има повече място за другите неща отвън. Да. Но пък банята е може би едно от най-важните неща в такъв тип... Да, и аз така мисля. Такъв тип кемпер, особено, понеже това е доста високо проходима машина. Имаме 2 хладилника, има си фризери вътре. Доста обемен хладилник също. А отдолу е фризера? Ами не, то отдолу също е хладилник. Те са 2 хладилника и това е фризерчето. Да. Има бира. Важно е да има бира. Ако няма бира... Ако няма бира, не е за къде сме? безалкохолна. Кой пие безалкохолна бира? Тук мога да бутам, нали? Да. В шкафче. Страхотна машина. А вие всъщност може да ми произведете примерно на мен такъв камион, така ли? Можем. С това се занимавате. Само идвате и го правим. А колко хората се интересуват? Колко долу горе струва едно такова нещо? Сега тук за експото 235 000 евро. 235 000 евро, долу горе малко по-скъпо, че един кемпер. Да.
Но тук можеш да отидеш на доста повече места. Ами със сигурност ние, ако знаете язовир Калин, Да. да, сме ходили до там с него. Доста И интересно. Да, то си личи ние по принцип, защото много хора питат къде ходим, дали го пазим и така нататък. Ние сме го направили за щуроти, Да. не за изложението. То си личи отвънка е на целия надран. В смисъл, ние не го жалиме грам. С какво отопление е самия яко кемпер? газ. Ами На газово, газ? да. Газ. Газ. Фурна на газ, като гледам. Да. И Мивка. правиме страшни вкусоти на тази фурна. Гладен съм. Ами, всякато машина тук, кажи ни Машината е стар самосвал МАН 4x4, който е бая кален в битка, като преди да мине трансформация е бил на близо 30 000 км, много тежка употреба, но се е до 17 тона товар. Което, нали, след цялостна ревизия на двигателя, то е 6800 кубика. Малолитражка. Малолитражка, да. Нали, едно дете ме пита колко кони, аз му казвам, човек, 232 коня, ама не е коректно, защото нали, всичките седат и мерят коне и това му казвам. Конете са въртящия момент, въртящ момент, пиков въртящ момент по обороти. Това е нискооборотна машина с бързи, с бавни скорости. Реакция, нали, адекватно. Като пита някой за конски сили, не е правилно да се отговаря така, просто защото като измерител не се съпоставя правилно. Машината е супер мощна, нали, за да тегли и 17 тона товар. Но е ясно, по-бавна. Логично. Например, Има демултипликатор, има... Как се движи по пътя? Ако тръгна с него за С Германия... 90-100 тировете ще ги задминаваш, все едно си спред. Значи, абсолютно нормално си за път. Всъщност да, отделно, понеже е по-къс, е много маневрен и съответно плюс, че теглото му, нали, той е подготвен да носи товари по 17 тона, но той в момента 8 тона и половина. Той е на цяла. Именно. Наполовина го кажи. Да. Въпросът е, че нали, при това положение... Той не го усеща. Абсолютно. И съответно ресурса на самата машина се увеличава доста. Да, и ти просто не го напрягаш. И е голям смях, защото нали, хората въобще не очакват такова нещо да се движи по този начин. Той изглежда доста респектиращо отвънка тая машина. Да, и тук вече започват най-важните неща, които повечето хора пропускат. Че новите, те са страхотни. Нали? Половин милион, 1 милион, там цените са страшна цифромания. Да, обаче поради ред изисквания, от които не са виновни производителите, проблема от регулациите. Имаш AdBlue, имаш филтри, имаш чудеси. Трябва да влезеш в капризни килограми. Защото... Капризни били към гориво, разбираш ли? Ама ти като правиш експедиционна машина, идеята е да ходиш на експедиция. Аз съм сифал горива в Африка, в Мавритания. V8 атмосферен Porsche двигател. Съм сипвал по половин литър добавка към резервоар, за да тръгне. Мисля, въобще като завъртиш ключа да тръгне нещо да се случва. То иначе не може да започне. А тук отнабаваме фурната масото. Тук сипи каквото искаш. Каквото имаш. Нямаш ли нещо, сипи го и него, пак ще тръгне. И от тази гледна точка, нали, много пъти, сега особено днеска, 200 човека ме питат някакви такива въпроси. Как ви приемат в къмпингите? И викам, хора... Аз минавам през оградата на къмпингите. Не, те хората от къмпингите се не наприемат, не влизам с злом. Хората супер много се кефат и нали супер сърцати, готини, радват се, искат да влезнат логично. Кога виждаш такова нещо? Ама то няма смисъл, то не е за тука. Да. То не е за тука. Това е машина да тръгнеш с ферибота до Мароко, там минаваш Западна Сахара, Мавритания. Пустинята не. С това е тежка машина. Но и пустинята, само ще ти кажа, че тия лебедки отпред и отзад не вършат никаква работа. Къде в пустинята ще намериш дърво или какво ще свалиш 100 кг резервна гума да я направиш котва ли? Не става. Правили сме го. Има някакви устройства между. Аз съм виждал, че има някакви клинове, така. Не знам как точно функционира. Не, слагаш резервна гума. Ти знаеш колко тежат тия неща? 8 тона и половин ти окупаеш ли се? Аз съм виждал, има едни англичани, не знам какви са, с един подобен, мисля, че Яман. Не знам точно как им беше Инстаграм акаунта, но те ходят по стената, но то май е 6 по 6 това. Тогава да.
Мисля, че пак е ман. Има си начини, изпускаш гумите, имаш компресори, нали? Има си методи. Мога ви обясня и за мотори, и за джипове, и за тук камиони. в нашата пустиня в България няма да ходим, така че... По някоя дюна, освен да ви снимат после по новините, че сте съсипали невероятните, пазените дюни от българската държава, които много я ценят и нали, всичко се пази да бъде разкошно и сме много екосъобразни и някой е направил нещо. Така, това е тръгваш и идеята с тази машина, като тръгнеш да не се връщаш. Мисля, нали, да не звучи апокалиптично. Но минаваш Марокко, Мавритания, Западна Сахара, Мавритания, Сенегал или от Сенегал, ако си по-приключенски настроен, през Гамбия, Гвинея до Сиера Леоне, или от Сиера Леоне тръгваш или продължаваш през Либерия, Кот д'Ивуар, Гана, надолу към Намибия, но стигаш си до африканския порт, хващаш си ро-ро кораб, roll-on. Товариш го, пращаш си камиона с кораб до Южна Америка, ти се прибираш с самолета, вършиш си работа тук, оправиш си багажите. Кога ще направим едно пътуване да го снимаме? Аз ще спя тук на тази седалка, няма да претендирам. Това е целта. Мисля, това е експедиционната машина. Всичко останало да ходиш на къмпинги с експедиционна машина. Тоест тази машина е оборудвана с слагници, с всичко абсолютно автономно, за да можеш... Имаш 400 литра вода. Имаш 200 кусур литра ти е само за сивата вода. Това е наистина едно семейство да си пътува комфортно, спокойно, да не се... А как се нивелира подобен тип машина? Има си нивелири, просто са малко по-големи като... Хидравлични? Хидравлични рамена, като на липхер кран, подобни такива. Кому е нужно тази сложност? 100 мм. Как е направено? Имаш клин, такъв нивелир с стъпка, качваш и нивелираш. Тоест долу горе. Стига бе, човек. Ако ти ако не можеш да си нивелираш камиона, къде си тръгнал да... Ние не сме карани кемпери, за ти питаме. За кемпер е същото. И аз карам кемпер и нали, имаме и кемпери, какво ли нямаме. Не е нещо, кой знае колко сложно. Вие тук на експота всъщност предлагате да направите на няколко такъв тип машина, не просто... Това ли е идеята? Собствениците са ни приятели, просто понеже е по-интересно това и по-скоро това е причината. Плюс е тия новите аксесуари, дето сме ги внесли на MyTap, преди да ги пуснем онлайн да се продават, да ги покажем на хората, защото са приложими и при кемперуване и къмпингуване. Тоест, вие не произвеждате такъв тип машини? Не, ние произвеждаме, но реално таймслот най-рано след 3 години, ако някой иска нещо. Да. Тоест, няма смисъл. Аз съм сигурен, че би имало интерес. В момента правим още подобни машини, има още такива направени, но това е много специфична машина и пожелавам на хората да имат свободното време и ресурс да ги ползват. Това не мога да пожелая. Паметник на иначе културата. да седи някъде, пак казвам, някакви хора сега ги слушам, къде ще го паркирам? В центъра на София на синята зона. Да, точно. В смисъл в София къде го паркирам и то ти става ясно, че мен ми става тъжно. Става ми тъжно, защото дори не могат да възприемат свободата, която това нещо ти дава. Да. Това е къща, вила, апартамент, пентхаус, каквото искаш го наречи на колела. Смея да твърдя, че въобще не е толкова скъпо предвид множеството предложения, с извинение. Това една джипка Мерцедес вече толкова пари, даже и отгоре. Не ти дава абсолютно тази свобода. И нали, то богатството се мери с това, какво правиш с времето си, не какви пари имаш. Да. Кел файда, че имаш 15 милиона, като седиш и имам такива познати, да. И се ядосваш. Това е, аз затова и нали, така стартирах. Какво да ви обяснявам за двигател? Никой, повечето хора не могат да го разберат това. Тук идеята е пътешествието. Приключенството. И приключението. Това е. Това е кефа. Това е забавата. Само като седиш тук вътре и се иска да го запалим, да тръгнем. Аз често казвам, пали го да си ходим. Преди малко един човек вика, добре, ще не го качихте горе. И му казвам, защото не мога да нивелираме. Хората искат да влизат, иначе тия стълби са идеални. В смисъл, директно си го качвам отгоре и си седи. Като нищо. Няма ги усети. Не, стъпалата да, ама после. После ще е малко по-дълго. Не, настрана. Има междинен... Ще го вземем ли? Ще го пазарим после. Значи като свършим записа, ще разговаряме как ще се случи транзакцията. Забавя е страшно. Самолета ще тегли. Ходихме до язовир с Калин с него, няма такъв смях. Това, нали, камиона надстърчи извън пътя, нали, над пропаста. Имам го на дрон снимано, ако искате ще се посмеем после заедно. Голям е майтап. И си е... Просто е смях. Това е кефа на този тип. Дали кемпер, дали караван. Това е вече, това е момента, в който завъртиш ключа
и си на почивката. Дали ще спреш на бензиностанцията или на ръба на... Усещането Били сме на ръба на Атлантическия океан, между пустинята и океана. Приятели, надявам се, че Camping и Caravaning Expo 2025 година в София ви е харесало. Дано сме успяли да покрием достатъчно добре всичките хора и артикули, които са на експото. Аз лично съм впечатлен от нещата, които видях. Силно съм мотивиран, имаше доста така, позитивни хора с много нови идеи и доста неща, които се произвеждат в България. За които не знаехме. Изцяло с български компоненти, къстъм неща. Аз съм впечатлен, надявам се и вие да сте впечатлени. А сега мисля да тръгвам, защото ще завали. Отивам мисля да купя мана. Добре, значи това се оправя. Аз отивам за палатката. Парите взимахме ли ги? И сега ще ги вземем. Да, колега, са много, беше ми приятно. Мен беше много Следващия приятно. епизод може би ще го направим в Англия, нали? Обаче трябва да обещаеш пред хората. Да, и аз ще дойда с един камаз или с Зил, кемпер. Това ще бъде интересно със сигурност. Очаквайте нещо ново, имаме нещо тук в Отивам главите. аз за палатката. Довиждане.